имаме при евро-йена? О, тук е много, много тежка ситуацията. Натрупали сме много сделки. Значи тези не са се отворили. Тези упадат. Това е хубаво, че няма да ги отчитаме. Тези също не са се отворили, защото цената е дошла тук. Имаме 4 свещи, които не докосват авигатора. Отпадат и тези също, които са за нагоре. Го изтриваме. А след това тук за надолу сделките, тези също отпадат. Няма пробив. Така, стигаме до тук. Тези също отпадат. Няма пробив. За какво сме ги слагали? Тук за нагоре има пробив, нещата стигат ето до тук, тук са 30 пипса, т.е. до никъде. Вероятно тук някой от вас е събрал нещо, но то всъщност има 40 пипса, така че точно 40 пипса. Така сме се разбрали, тук да затваряме, реално те ще са по-малко, да кажем 30. Значи това са 4 по 30 и последната сделка е завършила ето на минус. 30, да кажем. 4 по 30, минус 30. Добре. И приключваме с този цикъл. След това отваряме за надолу. Надолу, тук също добре стана. Ето е втора точка, ето е трета. Както при Пантия. Някъде от тук с сделките, до тук нищо, тук имаме вече 60. 5 по 60. Плюс 5 Еми това е. Това е тук. Тези сделки също приключват. Така, какво друго? По-нататък, сега мене да ви кажа малко ме мързи, но и да го правим това. Общо взето ясна е ситуацията. Хайде, днеска ще го направим. По-нататък ще видим как ще продължим. Вече ако имате някакви въпроси, може тогава да ги обсъждаме, ще видим. Може и да продължим да си ги правим. Значи тук имаме 4 по 50 плюс 130. Много хубаво движение се е получило. Австралия и Ена. 4 по 50, обаче ние те сме ги отчели 4 по 50, останало е само 130. Сега тук сме го записали 4 по 50. И сега 130. След това имаме движение надолу. Имало ли е възможност да вземем сделки? Имало е възможност. Тук втора и трета точка са окей. Когато затвори тази свещ, тук някъде слагаме сделките. Тук имаме 40, 60, 80 и 120. Доста хубаво. Нещо пропуснах ли? 40, 60, 80, 120. Не, така са си. И остава петата сделка. Стопа вече е в беззагубно ниво. Много добре. Австралия, Канада. Сега тук вече за нагоре сделки не сме имали. Това сме го записали. Ето така тук е приключило. Очаквали сме нещата да получат нов пробив. Те са получили. Това е първа точка, това е втора точка, това е трета точка. Сега въпросът е тук как са станали нещата, дали тая точка е дошла преди тая или обратното. Те реално са в една и съща свещ и са дошли едновременно. В този случай или така може да оставите работата, или така. Аз ще взема по-неизгодния вариант. Ето този. Ще кажа, че още не са се отворили сделките. При по-такова този вариант, сега тук сделките те са отворили, ама ние всъщност така е, че преди да затвори тази свещ не може да ги поставим и имаме пробив по-надолу, така че сделките си тук, да, няма какво да го мислим. Това е, значи Австралия, Канада, няма нищо. Така, Евроавстралия, любимия ми инструмент напоследък. Какво става? Тук е имало едни сделки, които до тук са затворили 3 части. 4 части. Петата част е затворила някъде. Тя даже е тук е затворила, защото има гап. И в този случай гапа ни е помогнал.
така че става 195. Ай, ще запиша тук, нали, 140. Да не каже някой, че пише повече евро. Австралия, значи 140 още. Останалите сме ги писали ето тук, 4 по 60. Така, и този цикъл завършва. Сега за нагоре, тук все още няма как, няма втора точка, не можем да вземем нищо. Евроканада какво? Евроканада сме чакали трета точка, но не сме я дочакали, тя е дошла по-дълбоко от първа. А, всъщност, да. Чакали сме и втора, нали, ето към някой така може и да го е взел, аз съм го взел така, но не е съвсем, нали, чисто. Затова нали, го оставяме. Тук няма, тук движението надолу не е отворило сделки, сега нагоре пък няма точки, така че и Евроканада не пишеме нищо. И стигаме до златото, където, какво, тук е имало така ли? Да, но те не са се отворили, изтриваме. И тук сме чакали втора точка. Е дошла тук. Трета точка е дошла първо тук, после нова трета ето тук и нещата са се получили много хубаво. 40, това е 3, 4 по 40. Сега тук, не знам, айде ще сметнем, че още не е достигнало. 4 по 40 и петата сделка чака по стоп. Който стоп е вече ето тук някъде. Така че записваме при златото 4 по 40. Добре, еми, да направим равносметка тук, какво е, ами, никак не е лошо, откъде идва толкова много 1800 и ето от тук. И ето от тук тези трите ни изкарват, тук има обаче сериозни минуси, но в крайна сметка нещата се получават. Така, ами това е, това е въпроси някакви, не виждам. Това, което исках да ви кажа вчера и забравих, беше за валутната двойка евро-йена. Евро-Австралия. Много сериозно трябва да се отнесете към нея. В смисъл, то вече движението върви, но евро-йена пък на 5 минути върви нагоре. Я да видим какво става. Супер. Добре. Тук сега ще имаме глава. Но евро-Австралия, ето тук това движение надолу, това сега нагоре. Много хубави сигнали дават и възможности за сключване на сделки. Просто наблюдавайте го, аз щях да ви го кажа преди ето това движение да се получи, но вчера просто забравих и фактически ето тук това нещо, тази трета точка даде много добри резултати. Сега и пък и тук по принцип има други неща, които по хаос на три екрана. Исках вчера да ви обърна внимание, както е, следете тази валутна двойка, защото ето сега примерно на хаос и бавигатор, примерно при едно връщане подходящо, въпреки че е доста така дошла, доста дълбоко влязла, може да се търси сделка. Тук има сега едно силно ниво, което ще търсим пробих по него. Сега тук това, ако е едното рамо, това да е главата и тук дойде другото рамо, ще бъде идеално. Но може пък да не стане точно така, ще видим. Сега цената да вижте спре тук на това ниво и вижте продължи нагоре. Това е за днес. Колко е часа? 7.30. Добре, добре се справихме. Така че това е. Приятна вечер ви пожелавам и ще се чуем следващия път. Следващия път ще е вероятно следващата седмица. Следете в групата за съобщение. Чао, успешен трейдинг, до следващия път.